запознаем днес по-близо с българския фолклор и по-точно с три от етнографските области. По принцип областите в България, фолклорните области са 6. Днес ще се запознаем с една част от тях и втората част вече ще се запознаем с останалата част от фолклорните области. Или по-точно днес ще се... Значи какво имаме от начало? Ще се обърна напред, за да ви е по-лесочко. Имаме раз, два, три, четири. Айде само това да направим. Готови? И раз, два, три, четири. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Стъпвам, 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 спирам. Връщам назад, стъпвам, спирам. Това е процесът, да. Айде да го пробваме с музика. Сега. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Спирам, връщам назад, спирам. Айде да се видиш. Три, четири. Раз, два, три, четири. Стъпвам, стъпвам, стъпвам. Спирам, връщам назад, спирам. Раз, два, три, четири. И вляво. Два, три, четири. Стъпка с десен крак. Стъпка, кръстосваме отзад. Пак стъпваме с десен крак и правим една дъга с лева. Правим стъпка вляво, отзад, стъпка, дъга. И пак. Раз. И